Здравейте, уважаеми родители! Аз съм доктор Янита Михайлова, дерматолог. Днес ще се занимаваме с съдовите аномалии по кожата на децата. Какво представляват съдовите аномалии? Това са голяма група от разнородни заболявания по кожата, които се дължат на разрастване на съдови клетки. Те се диференцират в две основни групи според произхода, локализацията си, развитието си и съответно методиките за лечение и за повлияване. На първо място тези две основни групи се делят на съдови аномалии или така наречените съдови тумори, които се дължат на клетъчно разрастване, разрастване на съдови клетки. От своя страна те са едни от най-често срещаните хемангиоми по кожата, които най-често притесняват родителите и са повод за посещение при лекар, съответно за консултация и за лечение. Втората група са така наречените съдови малформации. Те се дължат на патологично разрастване на различни видове съдове, на капиляри, на вени, на лимфни съдове, на артерии. Тези две големи групи имат различна посока на третиране и на повлияване. По тази причина ще ги разгледаме отделно. Да се спрем на най-често разпространените съдове, това са така наречените ягодки, както ги наричат хората. Това са така наречените детски хемангиоми. Детските хемангиоми се характеризират с една основна черта. Те не са проявени по време на раждането, появяват се малко по-късно, като има две основни фази на развитие. Първата фаза започват с зачервяване, бързо надигане, растеж. Така наречените ягодки са с грапава повърхност, ярко червен цвят и много често притесняват родителите заради бързия си растеж. Това е първата фаза и периода, в който най-често родителите се обръщат за помощ към лекар. Съответно, при правилна диагностика трябва да се изчака втората фаза. Тя настъпва месеци, години по-късно, когато започва обратното развитие на съответното образование, то постепенно се свива, изтънява, избледнява, като характерното е, че тази втора фаза приключва някъде към 8-10 година на детето. До 8-10 година тези съдови туморчета, които са разраснали клетки, претърпяват обратно развитие. Те изчезват, като остават леко розов оттенък, без да има белези и без да има остатъчни явления по кожата. Това са така наречените съдови малформации, детски хемангиоми, които изчезват без остатък. Втората група заболявания, така наречените съдови малформации, започват обикновено, те са при раждането. Те са напълно изявени при раждането. Това са вродените хемангиоми. Те представляват уплътнена плака с червеникав цвят или светло-синкав оттенък, като там вече се изисква диференциална диагноза с другите съдови тумори. При втората група заболявания, при които се дължат на, които се дължат на разрастване на капиляри, вени, артерии, лимфни съдове, задължително трябва да се направи консултация с лекар, тъй като те могат да бъдат комбинирани с подкожни увреди в дълбоките слоеве на кожата, както да бъдат ангажирани кости и вътрешни органи. Детските хемангиоми, както казахме, изчезват. Те претърпяват бързо развитие и бързо обратно развитие. Какво е характерно за втората група заболявания? Те са проявени при раждането, нямат развитие с месеците и с годините. Тоест една червеникава плака, която е синкава, уплътнена, мека на цвят, може да бъде чувствителна при допир, като те не се променят съществено в хода на растежа на детето. Могат да станат по-плътни и по-тъмни при порастването. При венозните и лимфните малформации какво е характерно? Те са обикновено с синкав оттенък, меки са на цвят, имат тестовидна консистенция, най-често се разполагат по крайниците, като особеността е, че когато крайника е в отпуснат надолу, те обикновено са по-изявени, по-тъмни на цвят, по-изпъкнали. В момента в който крайника, ръчичката или кръченцето се повдигне нагоре, те се изпразват.
При тях температурата на самата подотина е с температурата на тялото и с тестовата консистенция при натиск. Те често венозните аномалии често съчетават, са комбинирани с лимфни аномалии и тогава те нямат синкъв, толкова изразен синкъв оттенък. При артериовенозните малформации, тези малформации, които са от съчетание на артериално и венозно разрастване, най-характерната особеност е, че те протичат с повишена температура. При допир на кожата върху зачервения участък, температурата на кожата е повишена в сравнение с допир на съседния участък. Какво е характерно? При артериовенозните малформации, при натиск и при допир може да се усеща пулсация, която е характерна за артериалните малформации. С нарастване на възрастта, те могат да претърпят няколко така основни етапа на промени. Нарастване на образованието, усещане за топтене, може да се образуват рани и язви в зоната на петното, което да доведат до кървене, а също ако не се вземат мерки и до други сърдечни увреждания. Както казах, това са най-често срещаните групи. Значи, в единия случай те не са проявени при раждането, разрастват бързо и с наблюдението, с нарастването на детето, започват да претърпяват обратно развитие. Това са така наречените детски хемангиоми. Във втория случай, които се дължат на разрастване вече на съдове, те са стационарни, те не се променят във времето. Тогава вече задължително консултацията е с допълнителни специалисти, за да може да се установи има ли подлежащи увреждания на кожата, на подлежащите кости, на други органи, които са в съседство и съответно системни заболявания. Какво трябва да предприемат родителите, когато детето забележат, че още при раждането на детето по кожата, независимо в коя част на тялото или на главичката, забележат такива червеникави петна? На първо място се прави консултация с личния лекар. Личният лекар замерва, обследва петното, съответно се проследява следващите няколко месеца, дали то нараства, дали се променя единствено с нарастване размерите на тялото, температурата на кожата, цвета, разположението му, дали то се подува, т.е. дали има някакво развитие във вертикална посока или по-скоро е на нивото на кожата под формата на петно и на плака. След това, ако се прецени, може да се направи ехография. Ехографията и доплер ехографията всъщност позволява да се обследват съдовете. Дали това се дължи на клетъчно разрастване, при което очакваме да има обратно развитие на петното, или се дължи на разрастване на съдове, при което трябва да се обследва подкожната тъкан, костите. В зависимост от локализацията на хемангиома е необходимо да се направят допълнителни изследвания. Ако хемангиома е разположен по лицето, в горната част на лицето, в горната трета на лицето, в областта на клепачите, в областта на челото, необходимо е да се изследват съд, да се изследват костите, зрението, евентуално мозъчните обвивки, като това се прави ехо с ехография, евентуално ядрено-магнитен резонанс. В средната част на лицето е необходимо да се изследва зрението, ухото, подлежащите кости. В долната част на лицето, по долната устна, евентуално засягането на гърлото, ларингса и в зоната на шията. Когато самите хемангиоми са с много голяма площ, разположени по тялото, по крайниците, големи хемангиоми, които ангажират части от лицето и от главата, е необходимо да се търсят и системни хемангиоми в областта на черния дроб, в областта на бъбреците. Много характерна също е генитална локализация. Когато хемангиома е в областта на гениталиите, трябва да се търсят урогенитални хемангиоми, както хемангиоми в областта на бъбреците, на половите органи, които биха могли да доведат до някакви затруднения на органите при израстването на детето. Много често се предприемат изследвания, които са тежки,
неприятни и стресиращи за детето. Едно наблюдение, подходящо на хемангиомите, консултация допълнително с детски съдов хирург, в зависимост от локализацията, може да, така, да успокои родителите и да успокои детето, че то ще бъде в едно добро здраве в по-късни години. Това, което е важно да се предприеме, е по-консервативен подход. Когато обаче локализацията пречи на развитието на органи, локализацията, да речем, в областта на клепача, то пречи на развитието на окото, в областта на носа, пречи за развитието на носното дишане, в областта на устата, пречи на развитието на зъбите или на устните, формирането на говора, в областта на ухото, притиска ушен канал или затруднява слуха, тогава отстраняването на хемангиомите се прави оперативно. Има различни методики за лечение на хемангиомите. От изчакването за спонтанно обратно развитие, т.е. хемангиомите да се приберат сами с възрастта, до локално лечение, инжектиране с най-различни продукти, които в момента са вече доста утвърдени, хирургично лечение и обследване. Хирургичното лечение на хемангиомите, както и лазерната терапия при малки деца, се извършват под обща анестезия от детски съдови хирурзи, като родителите предварително трябва да са наясно с разположението на хемангиома, подлежащите тъкани, ангажирани ли са други органи и системи, и че това е крайната фаза на лечението, т.е. то е крайно необходимо. В този смисъл аз препоръчвам родителите на деца, които имат подобни проблеми, да се консултират на първо място с личния лекар, да подходят в изчаквателна позиция няколко месеца, да видят развитието на хемангиома, да го замерят, да изчакат, да го наблюдават. Ако има бурно развитие, ако то пречи на развитието на органи и системи и на сетивата на детето, тогава да се предприемат по-драстични мерки и отстраняване на хемангиома. Лазерната терапия при плоските хемангиоми е много разпространена, но тя се извършва в една по-късна възраст, когато детето вече е осъзнато, когато вече спокойно може да, така, да подходи към самата терапия. При малки деца тези процедури се извършват задължително под обща анестезия, за да се избегне стреса и психическото натоварване на детето. Това са стъпките, които трябва да предприемат родителите. В големия процент от случаите хемангиомите преминават спонтанно. Това са така наречените детски хемангиоми, които спонтанно преминават до към 8-10 година. Просто трябва да се изчака този период на растеж, за да започне периода на обратното развитие. В другия случай, когато те ангажират големи площи, задължително трябва да се направи консулт с детски съдов хирург. Ако имате някакви допълнителни въпроси, можете да ги зададете на сайта на Дечко, с което ще ви отговорим с удоволствие. Благодаря ви за вниманието.